Osmivka. На 24 юни санданското село Склаве стана арена на гладиаторски борби, римско тържище и пазар за роби в чест на тракиеца Спартак от племето Меди. Историята и легендите разказват, че Спартак е бил пленен и продаден за роб в Рим на най-големия за региона римски пазар, който съществува и днес в село Склаве. Възстановките и традиционният панаир успяха да потопят жителите и гостите на селото, древното антично минало и провеждалите се тогава събития. Фолклорна усмивка. На всички вас, които сте отделили от своето собствено лично време, за да присъствате на тази уникална възстановка, която ще се случи за трети път в световно известното село Склаве, община Сандански. Специално от Рим, в столицата, е пристигнал тук император Веспасиан. И така, нека центурионът на първите римски легион да представи своята мисия, която естествено е мироопазваща. Това е първа кохорта на първите римски легион, или най-силните, най-мощните, най-добрите, тези, които пазят знамето на легиона. Парадигне с високо знамето. Виждате знамето на първи италийски легион. Фолклорна усмивка. Здравейте на всички гости на град Идер, Склаве. Аз съм Квинт Лентул Батиат и ще можете да се насладите на моите гладиатори. Най-смелите и най-скъпи гладиатори в цялата Римска империя. Робите от Галия са изключително непокорни, като ето този тук, Трикс. След като завладяхме провинция Тракия, основният ресурс, в който използваме за нашите гладиаторски борби, са като този прекрасен екземпляр от провинция Тракия. Следващия екземпляр. Варио, изкарай го напред. Чудесен представител на провинция Илирия, която всъщност взема земите на днешна Хърватска, Албания и Сърбия. Племената от тази провинция се отличават със своята изключителна свирепост. Следващи представител, моля. Бава милите, спускайте го след. Много е боен. О да, този индивид е по-меланизиран, както бихме казали, с по-тъмен цвят на кожата. Той е представител на източните провинции. Провинция Сирия, провинция Финикия и провинция Леванта, които са, най-общо казано, заемат днешните територии на Близкия изток. Аз се казвам Филип Никол и съм член на групата за исторически възстановки Prima Legio Italica,
първата група за исторически възстановки в България от този период. Тя е създадена през 2008 година, почти 10 години вече се занимаваме с това дело. Аз съм член на групата от 6 години. Лично моето така удовлетворение, което ми носи и желанието за да се включва в групата е любовта към историята и към това, което се е случило в българските земи преди толкова хилядолетия и столетия. Ние в момента с тези момчета и момичета тук пресъздаваме живота такъв, какъвто е бил преди около 1900 години. Самата европейска идея, която в момента се опитваме да пресъздадем с препратка към настоящето, всъщност е опит за обединяване на Европа такава, каквато е била преди 2000 години. С обща валута, общи пътища, обща граница, общо спокойствие. Това лично мен е вдъхновява. Нека не забравяме, че имаме и женски представители, така че ето един чудесен екземпляр тук. От провинция Египет. Срамежлива е, нали? Срамежлива е. Според вас колко струва една млада рубиня? Гребята ти го взима. Нека не забравяме, че това е и младата съпруга на нашия основен роб, който в момента е доста ядосан. О, той се разбухтува! Усмирете го и ме покажете силата на римското оръжие и римската стопана. Аз съм Гай Корнелий Руфус, аз съм легат на първи италийски легион, който не случайно е изпратен от императора тук, в провинция Македония, защото има някакво напрежение и целта е да видим каква е ситуацията. А най-важното нещо за нас, империята, е да покажем своята военна сила и мощ. Това е лорика мускулата, 1-2 век след Христа. Тази генералска мускулата се е ползвала естествено и от императора, защото главнокомандващ на империята е все пак и императорът. Фолклорна усмивка. Трябва да бъде по-солен. Достатъчно, не наранявайте стоката ми. Според вас колко струва цената на Спартак? Според античните източници в село Склаве някога е имало пазар на роби, където според Плутарк е бил продаден Спартак като роб и гладиатор в Рим. А знаете, че Спартак е вдъхновителя и всъщност водача на най-големия бунт на роби в Рим, който се е състоял от 73 до 71 година преди Христа, преди около 2100 години. Първи италийски легион беше създаден повече от 10 години, не случайно в античния град Нове, известен днес като Свищов, защото там е дислоциран първи италийски легион в 69-та година след Христа по времето на император Веспасиан. Да кажа просто, че някак си духа от бутилката гръмна и просто трябваше да се възстанови този първи италийски легион, който е пазил до края на съществуването на Римската империя, е пазил северната граница на империята, известна като Римския Лимес или река Дунав. Според много историци и археолози, тук е било мястото, тържището, където на времето се продавали най-различни стоки. И от тук са дошли емисарите, които са взимали Спартак за гладиатор. Този е тракият, вижда какъв е бой. Come on!
българска дума. Да живее и добре! Вивале Морто! Да живее! Победител е Спартак с 2-1 точки! Това е за нас като е знаки! Вашето дума! Вестрият! Вест! Спартак! Фолклорна усмивка.